ги! Този клип, ако си... Стига ли Миска? Чакай, Габи, чакай. Те правят състезание, коя ще издържа най-много така. Искам шоколад! Ами да беше го изяла. Скръци, паси, дана в устата, подяволите! В устата! Шоколад в устата за теб! Обаче си още толкова заребена, Мога да се разплача. Човек вижда с телефона. Искам да се разплача. Гери, ти как се там? Вътре в черната дупка. Как е главата? Депке, стаята ми не е точно в твои плакати, но ще се премериш това. Те са невидими този път. Да. Да. Те са in my mind. Не, че са навсякъде. Надявам се да е видял. Ще покани някой да има в нас. Спокич. И много е симпатична, нали? На Лауринка много мяза. Не, че ме боли. Я, Лаура написа състояние. Лаура Христова, updated here състояние. Genius. Чули са колко ли ще продължи това нещо, сериозно. Ами вече минута и 24 ми омръзна. Кое? Да, аз се снимам тук. Какво снимам? Ми Девка, Габриела Девка и... снимаш Не, клипче. мен, Genius, Габриела и Гергана. Значи дупят се в момента. Това не е чест, между другото, Гергана мила да търпи. Какво търпя? Майко, Гергана, това ако знаеш как изглеждаш. Майко, отвратително е. Стига не. Не! Между другото, знаеш, че... Гери, ти на теб съм заложила. Аз залагам на Габриела. Аз на Герана. Да, ма разгледаш какво почва така, топло ми става. Гери, ще купя един шоколад. Ама рад не обичам шоколад. Да имаш тази песен. Трябваше аз да ти запомня. Ау, Ти не го изправи, Миска! Миска! Ще купиш шоколад на кубейката.